Теорията зад програма Училище за пример е, че ако искаме да имаме по-качествено преподаване и учене в повече училища, ще трябва да помислим как да направим училището една здрава и добре функционираща организация. Не е въпроса да имаме повече учители и герои, които се справят с проблема и предизвикателството сами, а имаме нужда от добре функциониращи екипи, които работят заедно с обща цел. Това е двугодишна програма, която работи целенасочено за подобряване на резултатите на учениците, на конкретна група ученици от вашето училище. И също така не работи с отделни членове на екипа, а работи с лидерски екип на училището, хората, които водят училището напред и с част от учителите, които преподават на тази група ученици. Така че да можем да видим напредък в рамките на 2 години, който след това училищния екип заедно да разпространим в другите класни стаи. Това, което правим с вас е обсъждаме какви са идеите, които искате да въведете в работата си. След това ментор ви подкрепя на място, идва в училище, наблюдава вашите часове, дава ви обратна връзка и ви помага така, че да може да адаптирате това, което сте научили, така че да работи за вашите деца, за вашите колеги, за вашето училище. Да си ментор е много предизвикателно и в същото време много вдъхновяващо. Аз съм човека, който е на място в училище, подкрепя екипите в 2-те им години и заедно с тях преживявам и успехи, и различни предизвикателства. Аз съм заедно с училищните екипи, с които пряко работя, посещавам класните им стаи, заедно с тях провеждаме различни срещи, в които анализираме напредъка на учениците, на преподаването, говорим си за следващи стъпки и начертаваме това, което предстои за следващата година. Ментора е човек, който гарантира идеята да бъде доведена до ученика. Ментора успява да убеди всички да отворят класната си стая, да посрещнат външния човек, да се доверят на процеса, който се случва, на наблюдение, на даване на обратна връзка. Вярвайте ми, да чуеш обратната връзка, особено когато тя е малко по-директна, трябва да се изгради умението да чуваш и да приемаш. Това, което виждам, първо е по-целенасочено планиране на уроци, не само планиране, но и изпълнение, по начин, който позволява на учениците да бъдат активната страна в ученето. Другото нещо, което виждам като положителен ефект, е този постоянен цикъл на подобрение. Учители, които си дават обратна връзка, директори, които отделят време и внимание на това да влизат в класната стая, да имат директни впечатления от това какво е нивото на ученето и преподаването и които ползват тази информация именно с цел подобрение на целия учебен процес в училището. Голямата ни надежда с програма Училище за пример е да докажем, че в България могат да съществуват училища, които работят така, че всяко дете в тях да напредва, които правят така, че техните учители да се чувстват щастливи, уверени и да искат да иновират в класните си стаи и в които има лидерски екипи, които знаят на къде водят училището си и смело вървят натам, независимо от ограниченията, в които ги поставя системата.